Здравейте! Аз съм Таня, а вие сте с Жени заедно. Това видео е един разказ защо започнах този проект, който първоначално беше под формата на подкаст. Започнах в края на 2023 и последният епизод беше в февруари 2024. Тоест, празнуваме една година от последния период и е време да се завърна към този толкова нужен проект. Правя това видео както за вас, за да знаете какво е тук, какво е в това пространство, така и за мен самата. Да се връщам към това толкова важно, защо правя това, което правя. Защо е необходимо сега, в този контекст на този свят. Добре, историята е две части. Първата е свързана с това какво ме подтикна, какво роди този проект. И втората е свързана с това какво проекта всъщност съдържа. Ще е като обяснение защо тези тематики точно тук, сега. Нека да започваме едно дихание към тялото. Едно издишване навън от тялото. Отново вдишваме. Да се свържем, да се канализира това, което има нужда да излезе точно тук и сега. Последен път. Да излезе само това, което е нужно. И да установим връзка. Аз тук пред екрана с теб, човека от другата страна. Вземи си нещо топло за пиене или може би нещо студено и нека да започваме. Добре, този разказ започва с раждането на дъщеря ми. Момента, в който те ми я подават. Излиза, тя беше родена естествено, излиза и ми я подава доктора. И тези секунди на подаване, на пътуването на бебето отдолу догоре бяха едни огромни, черни, отворени, втренчени в мен очи. Нейните очи и моите очи беше като някакъв път скоростен, обаче не такъв реален, а като някакъв енергиен и пробиващ и с много силно присъствие. И това, което мога да опиша за нейните очи, за това, което аз почувствах в този момент е: виждам те, виждам те, виждам те, знам коя си. Знам вътрешността си, знам черното, знам тъмното, знам това, което криеш. И в този момент аз се почувствах гола. Без всякакви маски. Нямаше маската на йога учител и на това да вдишам и издишам, да се почувствам обратно. Какво чувствам сега? Нямаше маската на грима да скрия леко неспалото ми тяло или побелелите ми коси. Нямаше маската на дипломите, това коя съм, какво съм научила. Не, беше това дете, тази енергия на обмен тук и сега. И защо усетих това силно чувство на срам? Какво още не бях отработила? Защо усетих това чувство на гняв, на неразбиране, на провал? Защото аз изчаках да имам по-късно дете, за да мога всички точки да се съобразя с тях, да съм се обучила, да съм напреднала в кариерата, да имам еди какъв си мъж, еди каква си къща, Всичко бях се погрижила и поработила за него. И защо въпреки това, въпреки всички тези усилия, въпреки цялата тази работа, аз усещах себе си засрамена в този момент, недостатъчна, недостойна. Защото до този момент бях отхвърлила най-голямата част от себе си. Това да бъда жена. И нямам предвид, че съм искала да бъда друг пол, а имам предвид, че се стремях единствено да бъда като мъжете. Да правя пари, да постигам цели, да напредвам в кариерата си. И не казвам, че това са лоши неща. Това са изключително хубави и важни неща. Но бях зачеркнала другото. Бях зачеркнала, че имам отроба. Отроба, която е толкова невероятна и ми даде възможност да произведа. Да, това е мое производство, да произведа живот. Аз нищо не знаех за тебе. За тебе, да, за моята отроба. За нея.
По никакъв начин не я уважавах. По никакъв начин не уважавах цикъла си. Просто е така да отмине, да се махне, за да мога да си продължа с нещата. И в този аспект отричах коя съм. Да, можех да бъда секси, но не е това. Не е това да бъда женствена, а истинската сила на това да даваш живот, да раждаш, да създаваш, дори да избереш да не раждаш. В смисъл, истинската сила на връзката с утробата и това, че сме едно със света, който създава. Тоест, ако от земята едно боцнато семе и след това израсне цвете, то също е и нашата утроба. Едно семе и отвътре израства живот. Какво чудо е това, за което ние не учим? По никакъв начин не ми беше показано, разказано, нито в училище, нито от родителите, нито от бабите, майките, прабабите или другите жени около мен. Нямаше гордост. Нямаше предаване на там, че това е нашата сила. Че това е нещото, което имаме нужда да захраним, да обгрижим, да запазим. Защото да, стремежа, това да бъдем, все слънцето навън, идейни, но това е мъжката сила, това е тази енергия, която е чудесна, но ние имаме повече да разберем тази женската, която по някакъв начин остава неразбрана, невидяна и непризната. Ето там идваше моя срам. Поне аз така го разбрах в онзи момент и на този етап продължавам все така да го разбирам. Оттам идваше този срам, че аз не знаех в дълбочина коя съм, въпреки всичките години на работа. Било то медитация, йога, ходене по ретрити, книги, терапевти и какво ли още не. Не знаех същността на това коя съм. Това беше погледа на моята дъщеря. Това беше тази връзка, която установих в този момент и връзката с това чувство на срам. Откъде идва, защо е и как може да се развие и да се преобрази в нещо друго. И аз избрах в този момент да разнищя какво е това и не да спра да се срамувам от това, че съм жена, а просто да встъпя с всичките си сили, умения и желание да разбера коя е жената в мен. Какво всъщност има нужда, какво има нужда още да научи, какво й липсва и как мога да използвам тази сила да я предам на дъщеря ми. За да може, ако тя избере да има деца или просто живеейки живота си, да се чувства горда с това, че е жена. От основата, от есенцията, от утробата. А не да се срамува, че този пол, че има менструация, че може да бъде нежна, че е чувствена, че изпитва страдание за други хора, защото е емпатична. И това чувство на срам, премесено с целия етап на това да станеш... То не ставаш майка в момента, в който ти даде това дете. Аз имам чувство, че това са поне първите 3 години. То си е цял живот, израстваме в това, кои сме като майки, но целият този преход, мисля, че първите 3 години бяха много така екстремни. Все едно те пускат по едно надолнище и нямаш спирачки. И в контекста, в моя случай на COVID, на изолиране, без приятели, майка ми почина по време на бременността, просто беше едно усещане за самота. За самота, за неразбиране, за незнание и че ми се случва само на мен по някакъв начин. И отново, срам. Как може да не знаеш? Как може да не знаеш ти основна част от твоето тяло? Как функционира? Как може да не знаеш ти еди какво си, еди що си? Срама функционира по този начин. Какво ще кажат хората е неговата глобална, неговия глобален въпрос. Срамуваме се първо от другите, после сами от себе си. Превръщаме това в наш вътрешен глас.
Добре, и стигайки до всичко това, до тази самота, този срам, но започнаха да се появяват и гняв, неразбиране. Защо йога практиката не ми е достатъчно? Защо медитацията не ми е достатъчно? Аз духовен човек ли съм? Осъзнат човек ли съм? Ако нямам време да правя тази практика. Ако нямам 1 час да се разтягам. Премесени още с какви други чувства. Но гнева беше наистина основна част. Неразбиране. Самота, гняв. Да, това са основните, може би. Неразбиране на това, което се случва. И в този момент осъзнах, че целият този процес е безкраен. Аз няма да започна да правя нещо, когато този процес завърши. Аз няма да имам достатъчно знания. Някога. Аз трябва просто да започна по някакъв начин да обменям тези неща с други жени, които са стигнали в тяхната сфера до този момент и да почнем да ги споделяме. И тук се роди Жени заедно. Аз знаех, че имам нужда от моята общност, от моята женска общност, която е различна. Която има различни нужди от мъжката. Те си имат техни си нужди, женската си има свои си нужди. И се концентрира върху 3 тематики, които този период ми даде да разбера, че ние сме изключително чувствителни по тези 3 тематики. Добре, първата беше менструацията. Какво всъщност е моята менструация? Как аз се свързвам с утробата, с менструацията и процесите ми в ежедневието? Къде е силата на тази менструация? Не може да е само болките или сега съм във втората предменструална. Какво е това чудо? И това са моите препоръки. Има още много книги, но Йони Шакти е специално йога за утробата, нежни практики, балансирай хормоните, балансирай живота си, аюрведа и китайска медицина. Дивата сила на Александра Полп, един от основните учители в тази тематика. Силата на менструацията, Мейси Хил, която е ученик всъщност също и на Александър Полп. И всички тези книги ми помогнаха малко повече да разбера какво всъщност се случва, но и до ден днешен продължавам да обучавам себе си и другите на тази тематика. И не случайно последния подкаст, февруари месец миналата година, беше точно с Вера Маркова, която написа книгата за менструация от А до Я и е достъпна за всеки в България. Това е важна тема за мен и вярвам, че е важна тема за всяка жена. Защо? Защото освен, че ние кървим, нали, имаме си някакви настроения покрай това, трябва да научим хормоните, ние имаме и сили, които са свързани с това. Как мога този вътрешен критик, който е голяма част самоизяждащ, нашата креативност, нашите умения, дори не започваме проекти заради този вътрешен критик. Как мога да използвам? Как мога да науча тази част от мен, да я използвам и да я развия? Когато имам менструация, как мога да използвам визуализирането, мечтанието, полагането на цели за месеца? Всички тези са техники, които някакси са били нормални преди и сме ги загубили, тази връзка с менструацията си. Връщане към това и тематики за това ще видите и в Жени заедно. Защото е свързано с това, което носим като дрехи, колко пластмаса има вътре, това, което ядем, как са отгледани нещата. Всичко това са хормони, всичко това са взаимодействия, всичко това е свързано с нашата кръв, нашето здраве и можем да разчетем по кръвта си колко сме здрави всъщност. Добре, това беше тематика номер 1, която беше като трябва да знаеш повече за това. Там е твоята сила. Тематика номер 2 беше всъщност нервната система и осъзнаването, че нашата нервна система е различна, особено когато имаш дете, се променят неврологични пътеки, начина по който функционираш
И се чудиш, защо аз съм тази, когато се разплаче бебето, бягам към него? Защо аз съм тази, която има толкова много притеснения за това дете? Ами защото нашата нервна система е създадена по начин, по който да се грижи за това дете. Но дори да нямаме деца, като жени, просто имаме различен начин на функциониране. И вероятно вече знаете за The Body Keeps the Score и за Питър Левайн, травма и така нататък. Но сега искам да ви запозная с други книги. Това е Call of the Wild на Кимбърли Ан Джонсън, която всъщност пише за нервната система. И тя по същия начин се е ядосала. Защо йога не ми е достатъчно сега? Защо медитацията само иска да ме успокои? Аз съм спокойна, аз имам нужда да разбера този гняв, къде да го канализирам, какво да правя с него. И всъщност тя пише за нервната система, доста съм се обучавала с нея, как да канализираме тези неща, как всъщност да бъдем звяра. Какво да правим и че не е нужно винаги да бъдем учтиви, усмихнати, вежливи. Другите две книги, тази е Откритието на вътрешната майка. Всички сме работили по някакъв начин с майката. Това е книга Как ти да станеш родител за себе си. И Брене Браун, естествено не може без Брене Браун, защото тя е изучавала срама като емоция 20 години. И тук специално в тази книга се говори за 86 различни емоции. Какво ми помогна това? Първо да не се чувствам сама в емоциите си, т.е. просто една голяма емоция, която се случва и това на никой друг не се случва. Не. Емоциите, всякакви сами по себе си, се случват на всеки човек, преминават през всеки човек, но не всеки човек отнема време да ги разпознае и да ги усети. И това разпознаване и усещане, коя емоция какво е, тази книга ми помогна, която е чудесен източник. Добре, и третата тематика, която докато си кърмех бебето, осъзнах колко сме безпомощни в този, особено първите 6 месеца, когато кърмиш, когато си нов родител. Може би второто е по-лесно, не знам, нямам второ дете, но си изцяло погълнат от тази грижа за това дете. Осъзнах, че аз ако нямах финансова подкрепа от съпруга ми в този случай и от спестявания, тотален срив, защото ти вече се притесняваш за дете, за покрив, за храна, Тоест ти вече се притесняваш за други неща, как го отглеждаш, камо ли да се притесняваш и за храна, за покрив. Тези базисни неща, които се осигуряват от парите. Финансова независимост или как да менажираме парите си, 3 мои любимки. Girls That Invest, Симран, чудесно, тя само говори за това как момичетата имат по-различен начин на инвестиции. Vivian Tu, отново един чудесен пример за някой, който е бил в много мъжка обстановка в Ню Йорк, в финансовите борси и се развива по тотално различен начин, чудесни съвети. И една от моите любимки, всички трябва да бъдем милионери. Защо? Защото ни дава тази финансова независимост да правим нещата, които обичаме. И особено като майки, като хора, които се обгрижват за други, може би не искаме 9 до 6 работен ден, а искаме повече flexibility, повече часове, които ние можем да избираме какво, кога, как да правим. И също, защото е доказано, че жените, когато имат финансова независимост, финансова възможност, инвестират в други проекти, които дават на хора. Има някаква такава стигма покрай парите, те са лоши, хората са лоши, им се случват лоши неща. Трябва да се върнем малко към основата на това, че парите всъщност ни дават повече избор и, имайки повече избор, нашата нервна система е по-спокойна. И имайки по-спокойна нервна система, нашия цикъл, нашите хормони, всичко се случва като добре течаща, чиста, хубава река. Нека да разклатим. Набързо смачках това, което исках да ви кажа по някакъв начин. Имаше много емоции, се развиха тук, но това беше главната история. Как дъщеря ми се роди, как ме погледна с нейните честни очи и аз с моя честен отговор проверих къде лежи това нещо, докъде ме доведе това проучване.
и желанието да бъда с други, защото аз не мога сама, колкото и да чета по всички тези тематики, аз не съм експерт. По някои съм задълбала повече, по други не толкова. И желанието ми с жени заедно е да се срещаме в неформален вариант, защото просто така функционираме от много отдавна, докато жените предат или чистят боба и готвят заедно. В такъв вариант се обменят, научават неща. И ако вие познавате една жена от тези 3 тематики, менструална осъзнатост, нервна система, било то психолози, хора, които работят с тялото, с психиката и така нататък, соматични практики, или пък третата тематика, финансова независимост, хора, които могат да ни обучават това как да менажираме парите си. Ако познавате, нека да се свържем, нека да обменим, нека да бъдем жени заедно, тези, които се подкрепят една друга и по някакъв начин успяват да се издигнат, а не да се натиснат надолу. Защото аз вярвам, че всички можем да бъдем милионери. Всички можем да правим това, което искаме да правим. Когато се поражда някаква завист, нещо идва като чувство, което искам, ама и аз го искам това, ама защо тя успява, а не аз, защо той, ама не аз. Това са потентни чувства, това са чувства, които ни подсказват, че и аз го искам. И ако аз наистина го искам, то ще се науча, ще положа усилията, ще потърся подкрепата, за да успея в тази насока. Това не са чувства, които ни правят лоши или ще натиснем тази жена надолу, за да не успее тя пък аз. Не работят така нещата. Поне от моя опит не работят така. Когато се умеем да видим интелекта на другата жена, в какво и под интелект нямам предвид колко е умна, а цялостното й присъствие, цялостната й аура, в какво тя е добра, какво се умява да ни предаде. Ако видим това в друга жена и се умеем по някакъв начин да го издигнем, тя да стигне до други, тя да стигне до повече хора, то тя на свой ред ще издигне следващата. Това е моята идея за жени заедно. Да споделяме по този начин, да стигнем една до друга по този начин и да се подкрепяме, да не се чувстваме сами. И да, самотата, тъгата, това не означава, че няма да се чувстваме така. Напротив, това са емоции, които ни позволяват да усетим дъното, за да можем да изплуваме, когато е момента. Но общност, видяност са много важни елементи. И като завърших, тук ще ви попитам, какъв е най-добрият подарък, който някога сте получавали? Най-добрият подарък. Може ли да се сетите? Как ви накара да се чувствате? Кога беше? Как се случи? Ще ви споделя моя. Когато си зададох този въпрос, когато стигна до мен, отговорът ме отведе до един мой рожден ден, когато съпруга ми беше направил изненада с малки бележки и пътека и посоки, да стигна до мястото, където той беше създал едно тесте карти за мен. Лично за мен. Беше ме описал коя съм. И тестето карти не бяха графично нищо особено. Не бих казал, че съм ги ползвал, кой знае колко, но си спомням това като най-добрия подарък. Защото бях видяна. Беше ми обърнато специално внимание. Беше ме обгрижил с нещо, което аз обичах. Картите. И беше го направил по свой си начин. И ми се иска жени заедно да бъде това. Един подарък, една платформа за това да бъдем видяни, да бъдем съпричастни една на друга. Споделете в коментарите какъв е вашия най-добър подарък. И разбира се, кой желаете да виждате в тази платформа. Споделете го с хора, които вярвате, че ще имат полза да чуят тези разкази, да чуят в подкаст Жени заедно, в YouTube, в Instagram. Нека да се поддържаме, нека да се споделяме. Жени заедно. До нови срещи!